Майкъл, Джак... Майкъл Джаксън не е просто поп-звезда. Той е явление, което пренаписва правилата на музикалната индустрия, превръща концертите в спектакли и създава култура, която съществува и десетилетия след него. Но зад блясъка, рекордите и титлата краля на попа стои живот, изпълнен с натиск, страх, семейни конфликти и лишено от детство израстване. За да разберем кой всъщност е той и как преминава пътят му през всичко това, трябва да се върнем там, където започва неговата история. А именно за Майкъл Джаксън ми писахте над 20 човека под коментарите като предложения в предните видеа. Така че днес вашето желание е реалност. Надявам се да успея така да ви пресъздам всичко, което съм подбрала. Има много видеа, има филм, има всякаква информация, но ще се постарая всяко едно от важните неща покрай него, всяка една конспирация, всяко едно негово изявление да бъде подбрано и подредено така, че наистина да бъде интересна история и за слушане и да сме максимално обективни, защото това е наистина човек, който е легенда и оставят след себе си история, която няма кой да пренапише. Това е неговият почерк. Хайде да ви върна от самото начало на този път и също така не забравяйте да се абонирате, защото това ми помага всички времена. Това ми помага изключително много. Хайде да започваме. Джаксън печели 13 награди Грами, а албумите му го нареждат сред най-продаваните изпълнители на всички времена. По общи продажби той отстъпва единствено на Beatles, а Thriller остава най-продаваният албум в историята на музиката. 13 негови песни оглавяват американските класации, а книгата на рекордите на Гинес го обявяват за най-комерциално успешният артист в целия свят. Всичко започва в Гари, Индиана, индустриален град с стоманолеярна и тежък работнически живот. Там живеят и Джозеф и Катрин Джаксън със своите деца. Семейството има общо 10 деца, като едно от тях умира в ранна възраст. Те не гладуват, но живеят изключително бедно. Джозеф работи във фабрика и свири в ритъма на енд блуз група, докато повечето хора около него или се занимават само с музика, или с престъпност. Често комбинират и двете. В крайна сметка Джозеф се отказва от собствената си кариера, скрива китарата си и никога не говори за нея пред децата. Вместо това се превръща в изключително строг и жесток баща. Той вярва, че дисциплината е най-важното нещо и не се колебае да използва и физическо насилие.